Здравейте, приятели! Аз съм Дончела, започва Zoom. Както вече знаете, миналата седмица се състоя парти с петима диджеи по случай една година ефир на предаването за клубна музика на Радио The Voice, The Voice of Underground. В репортажа, който следва, ще ви запозная с Рамзи Херкулес. Той ще ви каже какво представи по време на селекцията си специално направена за партито. Добавим само, че тази събота, 4 октомври, в столичен клуб, Рамзи ще свири на саксофон върху афрохаус музика, подбрана от Soulful Traveler. Разберете подробности на нашия сайт thevoice.bg, а сега да видим репортажа. На музикална селекция. Ще ни разкажеш ли повече за нея? Това са неща, които съм преработил през три години период. Общо взето неща, които не са толкова популярни като парчета, и съм ги направил горе-долу, усъвременил като звук за съвременните аудиосистеми, нека така да го наречем, за обикновения зрител. Но общо взето са едити, които съм правил с времето, на парчета, които не са добили толкова популярност през годините. Освен с това, което представи тази вечер на партито на Underground една година, ми каза, че занимаваш се с още няколко проекта. Ще ми разкажеш ли и за тях горе-долу, за какво става въпрос, какво те вдъхновява? Занимавам се точно с тия едити и имам рекорд лейбъл, който се казва Stereopore Records, и той представя мене и още двама души, които правят подобни неща. Взима се някакво старо парче, което не е било толкова популярно, да го кажем, и се прави в някакъв вид за употреба за съвременния саунд. Също имам магазин за плочи. Там се продават, разменят, подаряват плочи от всякакъв вид. В смисъл... Ценители? Ами то не е за толкова ценители, но наистина тия неща, които са обрязани, така да го наречем, те се намират на плочи, и ако нещо ти хареса, някакъв грув или брейк или някакъв бит, можеш да го отрежеш и да го, от него да търсиш материал в този магазин да правиш продукция. Сериозна работа, да. Да, това е другото, което е онлайн радио вече две години. Ти правиш цялата селекция на музиката в него? Да, не бих се доверил на никой друг.